покачване на температурите, дойде и време за поддръжка на тревните площи. Искам да ви покажа нашата самоходна 53 см косачка с електроника, саморегулираща оборотите на машината. Има 7 режима на височина на косене, имаме 6 позиции за скорост на движение, имаме турбо режим, имаме и подсветка на окосеното. Машината е с 4 функции на работа: събиране тревата в кош, на мулчиране, на изхвърляне на осенната трева и за събиране на листа. Запалването е с един бутон, натискаме предпазителя, стартираме инструмента. От тук нататък може да се бута, може и със самоход. Имаме няколко позиции за скоростта на косене спрямо това какви резултати искаме да постигнем. Ергономичността на косачката позволява лесното и транспортиране и лесното и съхранение. С два винта заключваме машината, заключваме дръжката, отваряме си транспортното средство и можем без усилия да натоварим в камион, баничарка, лек автомобил. А също така и лесното и съхранение в гаража. Може да стои преспокойно права. Без усилия, без натоварване.